Откровение 15 глава 2 до 4 стиха. Откровение 15 глава от 2 до 4 стих. Нека чете 3-4. И видях нещо като стъклено море, размесено с огън. И тези, които бяха победили с вяра и неговия образ и числото на неговото име, стояха при стъкленото море, като държаха Божии арфи. И те пееха песента на Божия слуга Моисей и песента на Агнето и казваха: велики и чудесни са Твоите дела, Господи, Боже всемогъщи, праведни и истинни са Твоите пътища, Царю на нациите. Кой няма да се бои от Теб, Господи, и няма да прослави името Ти, защото само Ти си свят. Всички народи ще дойдат и ще се поклонят пред Тебе, защото се явиха Твоите праведни дела. 아멘. 진노의 일곱 대접이라는 제목으로 같이 열어보겠습니다. Ще имаме благодатно време. Днес ще говорим за 7-те чаши на гнева. повторите. 7-те чаши на гнева. 지금까지 요한계시록을 강의했는데 중간 정리를 좀 하도록 하겠습니다. Ние продължаваме да изучаваме книгата Откровение на Йоан. Нека да направим сега едно резюме до тук. 지금까지 말씀을 안 들었던 분들은 За тези, които не са чували. 중간 정리를 잘 들으면 이해가 되리라고 믿습니다. Вярвам, че ще разберете всичко, като чуете резюмето. 아멘. 마지막 때를 살아가는 우리가 Ние, които живеем в последно време, трябва да бъдем победители. 말을 잘 알아야 승리할 수 있어요. Ние можем да бъдем победители, когато знаем какво ни предстои. 계시록은 내가 본 것과 이제 있는 일, 장차 될 일, 이렇게 세 가지로 계시가 되어 있습니다. Цялото откровение е разделено на следните части. Това, което видях, което скоро трябва да стане и което ще бъде. 1장은 Още от първа глава. 당시 로마의 박해로 인해 들어떨고 있는 교회를 향해서 예수님이 그들에게 담대하게 복음을 전하고 믿음을 지키라고 했습니다. Исус дава това откровение, за да бъде разпратено като послание до църквите, които треперят от страх и ужас, защото има гонение от Римската империя срещу тях. 2장은 7교회에 보낸 편지. Втората глава е писмото до 7-те църкви. 어느 시대, 어느 교회나 이 편지를 보면서 자신의 신앙을 점검해 보라는 것이에요. Но тези писма, те са актуални за всяка една църква, във всяка една епоха. Всяка църква, която трябва да провери своята вяра. 그러니까 마지막 시대를 살고 있는 우리 모든 교회에 주신 계시라는데요. Това е откровение и за нас, църквите, които живеем в последно време. 4장, 5장은 하늘보에서 24장로들과 수많은 천사들이 예배를 드리는 모습이에요. Там виждаме едно богопоклонение, как в небето хвалят Господа ангелите и четирите живи същества и 24 старейшини. 장차 우리도 저렇게 하나님 보좌 앞에서 예배를 드리게 될 것입니다. И вярвам, че и ние по същия начин ще хвалим Бога пред Неговия престол, когато се стане. 6장부터 11장은 От 6 до 11 глава 일곱 인봉을 떼시면서 종말의 대환란이 시작된다는 거예요. Исус Христос отваря 7-те печата и виждаме бедствията, които съпътстват края на света. 종말이 시작되는 첫 번째 징조가 кой е първият знак за началото на края на света? 전쟁과 기근을 통해서 지구 인구 4분의 1이 죽는다는 것이고. Ще има войни, глад и бедствия, от които ще умрат 1/4 от населението на земята. 두 번째 징조는 하늘의 무수히 떨어져서 지구에 충돌하게 된다는 거예요. Че безброй звезди от небето ще падат върху земята. 그 결과 인간이 만든 모든 문명이 다 파괴된다. И това ще доведе до разруха на всичко създадено от човека, на всяка технология. 이런 환란의 목적은 Каква е целта на всички бедствия? 1차적으로는
Първата цел 날새 영적으로 잠들어버린 교회를 깨우기 위해서라는 е да 거예요. се събуди църквата, която е заспала преди края на света. 그때 회개하고 돌아온 могат 사람들에게 хората да се 천사가 покаят. 다니면서 그 이마에 하나님의 이름과 예수의 이름이 새겨진 이를 찍어준다는 И 것입니다. тези, които се обърнат тогава към Бога, ще дойдат ангели, които ще поставят печат върху челата им. 그때 하나님의 인을 받은 성도가 이 тези, 바로 които ще 휴거돼서 получат- 하나님 보좌 앞으로 가는 것입니다. Тези, които получат Божия печат, те ще бъдат грабнати и ще застанат пред Божия престол. 이때가 대환란의 기간 3년 6개월이에요. И се описва в Библията, че този период е 3 години и 6 месеца. 이때 회개하고 돌아올 수 있는 마지막 Това 기회라는 ще 것입니다. бъде последния шанс хората да се покаят и да се обърнат към Бога. 반면에 그때 От друга страна, 수많은 사람들이 하나님을 배교하고 또 짐승의 우상을 경배하게 되고 ще има хора, които ще се опълчат против Господа. Те ще се покланят на идола и те ще получат печата на 또 звяра. 짐승의 표 666을 이마에 손에 받게 된다는 На 것입니다. челото и на ръката си те ще приемат белега на звяра числото 666. 물론 그때 그런 상황에서 회개하고 애통하며 그 짐승의 표를 받지 않는 사람들은 많은 사람들이 순교를 하게 될 것이고 И най-вероятно тогава, за които не се поклонят на Антихриста, които не приемат този берег, те ще умрат 그러면 мъченически. 순교자의 수가 차면서 마지막 나팔에 부활과 휴거가 일어난다는 것입니다. Но когато се изпълни числото на мъчениците, тогава ще затръби последната тръба и тогава ще бъде възкресението и грабването на светиите. 11장에서 마지막 나팔이 울리자 순식간에 예수 안에 잠자던 자들이 먼저 부활하고 От 11 глава виждаме как, когато затръби последната тръба, първо тези, които са умрели в Христос, те ще възкръснат. 그때까지 살아서 예수의 믿음을 지키는 사람들은 하나님의 인을 받아서 순식간에 휴거된다는 것입니다. които опазят вярата си, те ще бъдат грабнати. 그 휴거된 성도들은 불이 섞인 유리바다 건너편으로 가서 하나님 보좌 앞에서 주님을 만나게 되는 것입니다. И къде ще отидат грабнатите? Те ще отидат отвъд стъкленото море, смесено с огън, където ще срещнат Христос. 그리고 이 땅에서는 수많은 사람들이 갑자기 사라지자 이 изведнъж 대혼란과 대행사고가 일어날 것입니다. ще станат катастрофи, голям смут на земята, защото много хора изведнъж ще изчезнат. 이렇게 마지막 나팔 소리와 함께 това ще 세계가 бъде 두 가지 방향으로 나눠지게 되는데 заедно със седмата тръба. Но тогава света се разделя на три. 계시는 세 가지 방향으로 나가게 됩니다. Откровението ни показва три гледни точки. 12장부터 14장 От 12 до 14 глава. 인류 역사가 왜 이렇게 비극을 맞게 Не се 종말을 맞게 разкрива, 되는가? не се разкрива цялата човешка история. Защо се стига до края на света? 창세로부터 마지막 от 나팔까지를 до последната 압축해서 тръба. 역사를 보여주는 거예요. Не се показва накратко цялата човешка история. 15장은 카메라를 돌려서 15 глава вече камерата се обръща 휴거된 성도들은 지금 무엇을 하고 있는가를 보여주는 и ни 것이죠. показва какво правят вярващите в този момент. 또 16장, 17장은 그 시간에 땅에 남은 자들에게는 무슨 일이 일어나는 것을 카메라가 보여주는 것이고 А след това 16 и 17 глава камерата се обръща към земята, какво се случва с невярващите останали тук. 그리고 18장은 И 다시 18 카메라를 глава камерата отново се обръща 적그리스도와 거짓 선지자들을 붙잡아서 심판하는 모습을 보여주는 것입니다. виждаме какво е наказанието на дявола и антихриста. 오늘은 카메라가 먼저 휴거된 사람들의 세계를 비춰주고 있습니다. Днешният текст в началото започва с това какво правят грабнатите. 자, 2절에 보니까 내가 또 보니 불이 섞인 유리바다 같은 것이 있고 짐승과 그의 우상과 그의 이름의 수를 이기고 벗어난 자들이 유리바다 건너편에 가서 찬양하는 모습을 볼 수가 있습니다. И видях нещо като стъклено море, размесено с огън. И тези, които бяха победили с вяра и неговия образ и числото на неговото име, стояха пред стъкленото море, като държаха Божии арфи. 여기서 모세 노래와
어린 양의 노래를 И 부르는데 виждаме, че те пееха песента на Божия слуга Моисей и песента на Агнето. 여기서 어린 양의 노래를 우리가 다 외우고 있고 잘 불러야 돼요. Ние трябва да можем да пеем песента на Агнето. 아멘. 어린 양의 노래는 우리가 장차 하나님 보호자 앞에 가서 다 부르게 돼 있어요. Защото ние всички ще пеем тази песен пред Божия престол. 그러면 뭐라고 부릅니까? И какво гласи песента на Агнето? 자, 여기 하나님 노래 같이 한번 읽겠어요. Нека да прочетем песента. 그래, четири. Велики и чудесни са Твоите дела, Господи Боже всемогъщи. Праведни и истинни са Твоите пътища, Царю на нациите. Кой няма да се бои от Теб, Господи, и няма да прослави името Ти, защото само Ти си свят. Всички народи ще дойдат и ще се поклонят пред Теб, защото се явиха Твоите праведни дела. 아멘. 이 불이 섞인 유리 바다 건너편에 가는 성도들은 바로 휴거된 성도들이고 부활한 성도들이에요. Вярващите, които са отвъд стъкленото море смесено с огън, те са възкръсналите, грабнатите и те пеят на Господа. 그곳에서 우리가 다 같이 모세의 노래와 И всички ние заедно ще отидем там и ще пеем песента на Моисей и на Агнето. 출애굽기 15장에 보면은 이스라엘 백성들이 불금바다 홍해를 건너가게 되는데 В 15 глава на книгата Изход виждаме как еврейският народ пресича Червеното море. 그 뒤를 쫓아도 애굽 군대는 그 붉은바다 홍해에서 다 수장되었던 것이지요. След тях ги следва армията на фараона, но всички те се издават във водата. 그래서 홍해를 건넌 이스라엘 백성들은 그곳에서 춤을 추며 모세 노래를 불렀다는 거예요. Когато те пресичат Червеното море, пеят песента на Моисей. 이 홍해는 하나의 그림 모형이고 Червеното море е само преобраза, 불이 섞인 сянката. 유리 바다가 실상이라는. Истинското море е стъкленото смесено с огън. 그래서 불이 섞인 유리 바다 건너편에는 있는 성도들에게는 다시는 뱀들거나 늙거나 죽지 않게 И вярващите, които прекусят това стъклено море, там няма да има глад, болест и смърт. 안전한 몸, 천사들도 부러워하는 영원한 몸으로 변화됩니다. Толкова съвършено тяло, че дори ангелите ще завиждат. 마치 혼인하는 신부의 그 아름다움처럼 И ще бъдат красиви, толкова красиви като булка на сватба. 눈부실 정도로 그렇게 아름답게 변화된다는 거예요. Святи и светещи. 여러분 혹시 미운 신부를 본 적이 있습니까? Да ви попитам, случайно да сте виждали грозна булка? 아무리 미운 신부도 결혼할 때 보면 마치 백설공주처럼 아름답습니다. Колкото и грозно да се държи една жена, на сватбата си тя е прекрасна. 할렐루야. 그래서 불이 섞인 유리바다 건너편에 간 휴거된 성도들은 다 하얀 옷을 Така, вярващите, които ще бъдат отвъд стъкленото море, те ще бъдат в бели одежди. 마치 신부처럼 Като булка. 하얀 옷을 입고 주님 앞에 쓴다는 거예요. Прекрасно облекло ще стоят пред Господа. 자, 그리고 이제 그곳에서 어린 양의 노래, 모세의 노래를 부르면서 하나님께 감사를 드리는 것이죠. Песента на Моисей и на Агнето и ще благодарят на Господа. 그러자 하늘 장막에 있던 하나님의 일곱 대접의 포도주를 천사들이 들고 나옵니다. И тогава на ангелите им се дават 7-те чаши на Божия гняв, които да излязат оттам. 왜 가지고 나오느냐 하면 세상에 죽어 앉은 사람들에게 쏟아붓기 위해서요. За да ги излеят върху невярващите. 자, 5절 같이 Да видим 보겠습니다. заедно 5 стих. 5절. нека чете, чете. И след това видях, че на небето се отвори храмът на скинията на свидетелството и 7-те ангела, които държаха 7-те язви, излязоха от храма, облечени в чисти и блестящи линени дрехи и препасени през гърдите с златни пояси. И едно от 4-те живи същества даде на 7-те ангела 7 златни чаши, пълни с яростта на Бога, който живее за вечни векове. И храмът се изпълни с дим от славата на Бога и от Неговото могъщество, и никой не можеше да влезе в храма,
преди да се свършат 7-те язви на 7-те ангела. 이제 하나님의 진노를 막을 수 있는 방법은 없습니다. Вече няма начин да бъде спрян Божия гняв. 과거 이스라엘 백성들이 В миналото, когато 큰 еврейският 죄를 народ 짓자 е правил 하나님이 големи грехове, 진노했는데 тогава Бог се разгневявал. 그때마다 모세 선지자들의 Но 중보 всеки 기도가 път 있었기 тогава 때문에 하나님의 진노가 멈췄다는 거예요. Бог е спирал, Бог се е въздържал от гнева си, защото е имал застъпници. Моисей и пророците са заставили на колене пред него. 지금까지 세상이 소돔과 고모라처럼 타락해 가는데도 망하지 않는 이유가 무엇이냐? Сега света е като Содом и Гомор. Каква е причината Бог да не го потъпва сега? 성도들의 중보 기도가 있었기 때문에 하나님의 진노가 멈췄다는 거예요. Застъпническа молитва на светиите. И затова Бог възпира гнева си. 그래서 우리가 열심히 모일 때마다 국가를 위해서 기도하는 이유가 그것 때문에 Това 그래요. е причината ние усърдно да се молим за страната си. 나라가 우리가 신앙생활 우리가 이 땅에서 신앙생활 잘하기 위해서는 나라가 편안해야 되기 때문에 나라를 위해서 기도하는 Ние се молим за страната, защото трябва да има мир и за да можем ние в мир да живеем живота си. 우리가 마지막 나팔 소리에 성도들 다 시부대에 올라가 버리면은 тогава, когато вече няма да ги има вярващите, 이 세상은 더 이상 중보할 기도할 선지자나 성도가 없다. няма да има вярващ или пророк, който да се застъпи за 혹시 хората. 있다 할지라도 이제 더 이상 하나님의 진노를 막을 수 있는 길은 없다. Няма да има начин да бъде възпрян Божия гняв. 하나님이 역사 일에 참고 참아낸 진노를 일곱 대접에 담아서 한꺼번에 다 쏟아 버리는 것이에요. Бог през хилядолетията е търпял и изведнъж ще излее своята ярост 자, върху 그러면 нас. 이제 일곱 대접을 천사들이 쏟아붓는 일곱 대접을 봐야 되겠죠. И нека да видим какви са тези 7 чаши на Божия гняв. 16장은 이제 일곱 대접을 쏟아붓는 16 다 глава 기록되어 있어요. ни описва тези 7 чаши. 또 내가 들으니 성전에서 큰 음성이 나서 일곱 천사에게 말하되 너희는 가서 하나님의 진노의 일곱 대접을 땅에 쏟으라 하더라. И чух от храма силен глас, който казваше на 7-те ангела: идете и излейте на земята 7-те чаши на Божията ярост. 여러분 하늘에 성전이 있어요. 성전. Тоест и в небето има храм. 그 성전에는 하나님과 예수님과 성령과 또 모든 성도들과 천사들이 다 있는 거예요. Небесен храм, в който са Бог Отец, Бог Син, Бог Святи Дух и всички ангели. 이 땅의 교회에도 성전에도 이 하나님은 함께 하시는 거예요. Църквата е храма на земята, където Господ също пребъдва. 그 성전에 하늘의 성전에 하나님의 진노가 일곱 대접에 다 담겨져 있었는데 В Божия храм гнева се натрупва. 이제 마지막 때 쏟아붓기 시작하는 거예요. И ще започне да се излива в последните дни. 첫째 천사가 가서 그 대접을 땅에 쏟음에 짐승의 표를 받은 사람들과 그 우성에게 경배하는 자들에게 악하고 독한 총기가 나더라. И първият отиде, изля чашата си на земята и се появи лоша и люта рана по тези хора, които носеха белега на звяра и които се покланяха на неговия образ. 옛날 애굽에 내렸던 독한 종기의 재앙은 그림자이고 이것이 실상이에요. В Стария Завет, в Египет, хората се покриват с рани, но това е пак само преобраза. 666표를 받은 모든 사람들의 몸에 이 독한 종기가 발생한다는 거예요. Тези, които в последните дни получат белега на звяра, числото 666, те ще получат върху телата си тези лоши и люти рани, 여기는 약도 없어요. 낫지를 않아요. за които няма да има лек. 둘째 천사가 그 대접을 바다에 쏟으며 바다가 곧 죽은 자의 피같이 되니 바다 가운데 모든 생물이 죽더라. И вторият ангел изля чашата си в морето и то стана като кръв на мъртвеци, всяка душа в морето умря. 옛날 애굽에서 바다가 피로 변한 적이 있었는데 В Стария Завет, в Египет има случай, в който реката става на кръв. 그때는 모형이고 이번이 실상이에요. Но това пак е преобразът. Тук е истинския образ. 세상에 있는 모든 바다가 피로 변하고 모든 바다 생물이 죽는다는 거예요. Тук виждаме, че всяка вода в морето ще стане на кръв и всички живи същества в морето ще умрат. 세 번째 천사가 대접을 강과 물 거는과
물 근원의 수dom에 피가 되었더라. И третият ангел изля чашата си в реките и във водните извори и водата им стана кръв. 그래서 애굽에서도 민물, 샘물, 강물, 우물이 다 피가 된 적이 있었는데 Има такъв случай в Египет, когато водата в морето, в реката, в изворите става на кръв. 이제 세상 모든 강과 우물이 다 피로 변하는 것이 실상이라는 거예요. Реалният образ е, когато абсолютно всичката сладка и солена вода и изворите на земята ще се превърнат в кръв. 그래서 요한계시록을 푸는 열쇠가 전부 구약 성경에 이렇게 있습니다. Така че в крайна сметка ключовете за разкриване на значението на книгата Откровение, всички те са в Стария Завет. 사도 요한 시대까지만 해도 성경은 구약 성경밖에 없었어요. По времето на апостол Йоан е съществувал само Стария Завет като Библия. 근데 그 시대의 성도들은 요한계시록을 다 이해하고 깨달았어요. И вярващите, които са четяли Откровението на Йоан по негово време, те всичко са разбирали. 그래서 그 시대의 대환란, 로마의 그 대환란이 250년 동안 일어났는데도 그들은 다 신앙을 지키고 승리했던 것이지요. И въпреки, и понеже са го разбрали, въпреки гоненията от Римската империя, които са били на 10 пъти в продължение на 250 години, те са устояли и не са загубили вярата си. 그러나 오늘날 교회는 구약은 율법이라고 아예 구약 성경을 무시해 버립니다. Днес обаче църквата така да презира Стария Завет и го отхвърля. 단지 구약 성경에서 성경 구절 몇 구절만 알 뿐이지. И повечето хора знаят само някои от стиховете в Стария Завет. 아예 구약 성경 자체를 읽지도 않고 무시하고 몰라요 구약 성경. И дори не го и четат, пренебрегват го, ами изобщо не го познават. 저도 물론 신학교 때 구약 성경을 공부는 했지만은 자세하게 공부하지 않고 그냥 개요만 간단하고 하고 끝난. И аз самия в семинарията учих за Стария Завет, ама така отгоре някакви резюмета. Не го познавах. 신앙생활 하는 데 있어서 구약 성경은 없어도 되는 책으로 그렇게 인식하고 하고 있다는 И 거예요. дори аз самия смятах, че Стария Завет не е толкова нужен за живота на вяра. 그게가 구약을 모르니까 세대주의 종말론 같은 비성경적인 신학이 나오게 된 것이고. Обаче поради непознаването на Стария Завет се появяват такива небиблейски доктрини като диспенсационалната есхатология. 그리고 한란전에 시구가 된다는 그런 또 비신학적인 성경적인 신학이 만들어져서 사람들을 미혹하고 있다는 И 것이에요. хората са измамени от такива небиблейски доктрини, че, например, грабването ще бъде преди голямата смърт. 그러다 보니까 구약을 무시하고 구약을 모르다 보니까 요한계시록은 절대로 풀 수 없는 그런 책이 되고 말았던 것이에요. Ако обаче се пренебрегва Стария Завет, няма как да разберем книгата Откровение на Йоан. 근데 놀랍게도 구약 성경에 다 요한계시록 풀 수 있는 키가 다 있다는 거예요. Обаче невероятното е, че ключовете за разбиране на Откровение се намират в Стария Завет. 그래서 실상을 알려면 모형을 잘 알아야 해요. За да знаем истинския образ, ние трябва да познаваме и преобраза. 구약 성경이 다 모형으로 주신 거예요. Защото Старият Завет е само сянката. 이해가 되시죠? Разбирате, нали? 자, 5절 같이 Ще 읽겠어요. прочетем заедно 5 стих. И чух ангела на водите да казва: праведен си ти, пресвяти, който си и който си бил, за това, че си отсъдил така, понеже те проляха кръвта на светиите и на пророците, ти си им дал да пият кръв, защото те заслужават това. И чух олтара да казва: да, Господи Боже всемогъщи, истинни и праведни са Твоите присъди. 여기서 그들이라는 것은 누구냐면은 Кои са тези те, за които става въпрос тук? 악한 짐승 정부, Това е правителството на звяра, 적그리스도, антихриста 마지막 바벨론 음녀를 말하는 것이에요. и блудницата, последния Вавилон. 그들이 성도들과 선지자들의 피를 흘렸기 때문에 Тези, които са проляли кръвта на светиите. 이제 그들도 그 피를 마시게 하는 것이 합당하다는 거예요. И вярващите казват: справедлив си, Господи, да им дадеш да пият от тази кръв, която са 그러니까 проляли. 이 하나님의 진노에 포도주를 쏟아 부어서 그들을
그걸 마시게 해서 심판하겠다는 거예요. Бог наказва тези хора, като излива виното на своя гняв и ги кара да го пият. 그러니까 하나님은 항상 정의롭다는 거예요. Бог е винаги справедлив. 할렐루야. Алелуя. 넷째 천사가 그 대접을 해수둠에 해가 권세를 받아 불로 사람들을 태우니 И четвъртият ангел изля чашата си върху слънцето, на което се даде да гори хората с огън. 끝까지 읽어주세요. И хората се опекоха от голямата горещина и похулиха името на Бога, който има власт на тези язви, и не се покаяха да му дадат слава. 자, 네 번째 천사가 대접을 해에다가 쏟아 부었다는 거예요. Четвъртият ангел излива чашата на гнева върху слънцето. 가끔 천문학자들이 태양풍이 다가오고 있다면서 안전을 주의하라는 그런 말을 할 때가 있어요. Понякога синоптиците казват, че наближават слънчеви изригвания, да внимаваме да не излизаме навън. 강한 태양풍이 불어오면은 전자기계들이 막 고장을 일으킨다는 거예요. Дори казват, че когато има много силни магнитни бури, тогава спира да работи електрониката. 여러분 그런 뉴스 많이 들어봤죠? Сигурно сте чували много за магнитни бури. 근데 만약 태양이 폭발하면 어느 정도가 되느냐? Обаче колко ще бъде тогава изригването на слънцето? 세상 사람들이 마치 불에 구운 훈제 고기처럼 그렇게 그 화상을 입힌다는 거예요. Изригванията ще са толкова силни, че направо ще изгарят хората. 그런데도 사람들은 해에게는 그냥 하나님을 욕하고 저주하게. И въпреки това хората не се покаяват, не отдават слава на Бога, а се опълчват против Господа. 왜냐면 그때는 뭐 해계 사람이 아예 넓어서 돼요. Това ще бъде време, когато вече няма да има и покаяващи се. 자, 다섯째 천사가 그 대접을 짐승의 보좌에 쏟으니 그 나라가 곧 어두워졌다고 И 했습니다. петият ангел изля чашата си върху престола на звяра и царството му беше помрачено. 온 땅이 과거에 옛날에 애굽 땅이 3일 동안 어두워진 것처럼 Както в Стария Завет, в Египет 3 дни има тъмнина. 이제는 온 세상이 어두워지는 거예요. Сега целият свят ще бъде помрачен. 태양은 이미 빛을 잃어버렸지. Когато слънцето ще загубило светлината си, 그리고 어둠이 온 세상을 덮고 있으니까 ще покрие земята. 얼마나 사람들이 고통스럽겠습니까? И хората ще страдат. 그런데도 사람들은 끝내 회개하지 않는다. И въпреки това хората до край няма да се покаят. 그래서 회개는 아무나 하는 것이 아니에요. Покаянието не е за всеки. 회개는 하나님의 은혜를 받은 사람들이 하는 거예요. Покаянието е за тези, които получават Божията благодат. 할렐루야. 좋아, 여러분들이 하나님의 은혜를 Ние сме 받았기 получили 때문에 Господната благодат. 우리가 실수도 많고 죄도 짓고 하지만은 늘 하나님 앞에 나와 무릎을 꿇고 회개하는 거예요. И въпреки греховете и грешките, които вършим, ние пак можем да отидем да застанем на колене пред Господа и да се покаем. 그래서 이 사람들은 끝내 회개하지 않고 오히려 하나님을 욕하고 저주하더라는 것이. Но тези хора ще бъдат корововратни до край, те ще хулят Господа. 이것이 세상 사람들의 모습이죠. И това е образа на хората в света. 감옥에 가면 한 사람도 죄가 없다고 다 그렇게 말을 한다고 해요. Казват, че в затвора всички твърдят, че са невинни. 죄가 없는데 왜 감옥에 들어옵니까? Ако са невинни, защо са там в затвора? 자, 그것까지 왔으면 내가 정말 죄를 지었다. 나는 죄인이다 하고 회개하고 그렇게 배라돼야 되는데 실상은 그렇지 않다는 거예요. Като стигнал човек до затвора, трябва да се вземе в ръце, да каже, да, съгреших, да се покае, обаче не го правят хората. 이 마지막 종말 때도 세상 사람들의 모습이 그렇다는 거예요. Така ще бъде и в края на света. Точно това ще представляват хората тогава. 여섯째 천사가 그 대접을 큰 강 유브라데에 쏟아부었다. И шестият ангел изля чашата си върху голямата река Ефрат. 그러자 강물이 말라서 동방에서 오는 왕들의 길이 열렸다는 거예요. И водата й пресъхна, за да се приготви пътят на царете от изгрев слънце. 그리고 개구리 같은 더러운 용들이
영의 입에서 짐승의 입에서 선지자의 입에서 막 기어 나오는데 И видях от устата на змея, и от устата на звяра, и от устата на лъжепророка да излизат 3 нечисти духа, приличащи на жаби. 이 더러운 영이 누구냐면 귀신의 영이라는 거예요. Какви са тези нечисти духове? Демони. 그러니까 옛날 애굽에서 개구리를 신으로 섬겼는데 В Стария Завет, в Египет, едно време са издигали идоли на жаби и са им се кланяли. 근데 오히려 개구리들이 막 올라와서 온 애굽을 덮어서 큰 재앙이 되었던 적이 있었어요. И затова им се случи и това целият Египет беше покрит с жаби. 그러나 그것은 그 기껏해 한 나라에 임했던 재앙이고 Но това беше бедствие, което сполетя само една страна. 근데 이때는 전 세계에 더러운 영, 개구리 같은 영들이 막 올라온다는 거예요. Но в края на света тези нечисти духове, приличащи на жаби, те ще владеят света. 그 더러운 영이 어디서 나오냐면은 И откъде ще излязат те? 영 사탄의 입에서 От устата на змея, 짐승 Сатана. 적그리스도의 От 입에서 устата на звяра, 거짓 антихриста. 선자들의 입에서 하는 말마다 더러운 영이 От 나오는 거예요. устата на лъжепророка ще излизат нечисти духове. 그러니까 말이 얼마나 Какво 중요한 означава 겁니다. това? Колко са важни думите. 말 때문에 사람이 죽고 살고 하는 거예요. В езика има смърт и живот. 모든 역사의 불행은 다 말 때문에 만들어지는 거예요. Всички нещастия в човешката история са били заради някоя дума. 그러니까 성령의 사람은 성령의 말이 성령의 영의 말이 나오는 것이고 Човекът, изпълнен със Святия Дух, той говори святи думи. 귀신이 들어가 있으면 더러운 귀신의 영의 말이 나온다는 거예요. Който е пълен с нечестиви думи, ще говори нечисто и нечестиво. 그래서 이 더러운 영, 이 더러운 귀신의 영들이 막 일적을 행하면서 И тези 3 нечисти духа, приличащи на жабите, ще действат. 동방에서 권세자들과 군대를 아마겟돈으로 불러 모았다는 거예요. Които вършат знамения, отиват пред царете на целия свят, за да ги събират за войната във великия ден на всемогъщия Бог в Армагедон. 그리고 전쟁하겠다 그렇게 사람들을 군대를 권세자들을 미혹해서 다 끌어모아서 Ще подбуждат хората за война. Ще ги събират за война. 이 땅에 재림하시는 하늘나라의 군대와 한번 싸워보겠다고 그렇게 악한 짓을 한다는 거예요. Битка против Исус Христос, който ще дойде. 이것이 네 번째 세계 전쟁이겠죠. 아마겟돈 전쟁. Това ще бъде, може би, 4-та световна война, 이 땅에 그때 인구 3분의 1이 죽어요. в която ще умре 1/3 от населението на Земята. 그러니까 어마어마하게 Ще 죽습니다. бъде огромна загуба. 어느 누가 하나님의 군대와 싸워서 이길 수 있겠습니까? Може ли някой да се бори срещу Господа? 근데 악의 이 삼총사는 그런 짓을 이 마지막 때 한번 한다는 거예요. 하늘과 대적하는 Но 거예요. змея, звяра и лъжепророкът, те отново ще се опълчат на Господа. 우리는 항상 어떤 경우에도 ние 믿음으로 какво 생각하고 믿음으로 말하고 Нека да мислим с вяра, да говорим с вяра. 아멘. 그래야 유혹되지 않습니다. И тогава няма да бъдем съблазнени. 자, 일곱째 천사가 그 대접을 공중에 쏟았다는 거예요. И седмият ангел изля чашата си във въздуха. 그러자 어떻게 됐습니까? И какво се случи? 번개, 음성들과 우레소리가 있고 큰 지진이 일어났다는 거예요. И от храма дойде силен глас от престола, излязоха светкавици, гласове и гръмове. И стана голямо земетресение. 다 지진이 일어났다는 거예요. Какво означава това, че по цялата земя ще има земетресения? 그리고 그때 큰 섬, 그러니까 세 갈래로 갈라지는데 만국의 성들도 무너지고 큰 섬 바벨론도 그때 다 무너진다. И великият град се разцепи. После градовете на нациите паднаха. И великият Вавилон също и той изчезва. 그리고 그때 지진 때문에 각 섬도 없어지고 산도 간데없이 사라지고 Тогава всеки остров изчезне, планините не се намериха. 또 하늘에서 무게가 한 달 더 되는 큰 우박
우박들이 떨어진다. И от небето падна върху хората едър град. Всяко парче тежеше около 1 талант. 한 달란트가 30kg인데. 1 талант е 30 килограма. 그러니까 이 손바닥 더 큰 우박들이 떨어진다고 한번 생각해 보세요. Представете си на главата на някой човек да падне град, който тежи 30 килограма. 모든 것이 다 파괴돼. Всичко ще бъде разрушено. 나무들도 건물도 Дървета, сгради, 인간이 만들어낸 모든 것이 다 파괴. всякакви неща направени от хората. 그러니까 이 땅에 휴거되지 않고 남은 사람들, 육육도 짐승의 편을 받는 사람들에게 이런 재앙이 임한다는 거예요. И тези бедствия ще сполетяват хората, които не са грабнати, които са приели белега на звяра и са се поклонили на идола. 저와 여러분들에게 아무 상관없는 재앙이에요. Това са язви и бедствия, които нямат никаква връзка с вярващите. 자, 17장 1절. И да видим 17 глава, първи стих. 자, 큰 음녀가 받는 심판에 대해서 기록되어 있습니다. Описано е какъв ще бъде съда над голямата блудница. 자, 같이 한번 천천히 Нека 읽겠습니다. бавно да го прочетем заедно. 네. И дойде един от 7-те ангела, които държаха 7-те чаши, и говори с мен и каза: ела, ще ти покажа съда над голямата блудница, която седи на много води, с която блудстваха земните царе, и земните жители се опиха от виното на нейното блудстване. И така той ме заведе в духа в една пустиня и видях жена, седяща на червен звяр, пълен с богохулни имена, който имаше 7 глави и 10 рога. Жената бе облечена в багреница и червено и украсена с злато, с скъпоценни камъни и с бисери, и държеше в ръката си златна чаша, пълна с мръсотии и с нечистотиите от нейното блудстване. Жената беше облечена в пурпурно и червено и позлатена с злато и скъпоценни камъни и бисери, и държеше в ръката си златна чаша, пълна с мръсотии и с нечистотиите от нейното блудстване. И на челото й беше написано име Тайна. Вавилон, великата майка на блудниците и гносотиите на земята. И видях, че жената се беше опила от кръвта на светиите и от кръвта на Исусовите свидетели. И като я видях, се зачудих твърде много. И ангелът ми каза: защо се зачуди? Аз ще ти кажа тайната на жената и на звяра, който я носи, който има 7-те глави и 10-те рога. Звярат, който си видял, беше и го няма. Скоро ще излезе от бездната и ще отиде в погибел. И земните жители, всеки, чието име не е написано в книгата на живота от създаването на света, ще се зачудят, когато видят, че звярат беше и го няма, и пак ще дойде. 아멘. 자, 진노 7 대접을 쏟고 난 후에 천사가 요한에게 이리로 오라고 부릅니다. След като се изливат 7-те чаши на Божия гняв, отива ангел при Йоан и му казва: ела, ще ти покажа. 가까이 가니까 천사가 2 곳을 보여줍니다. И когато се приближава Йоан, ангелът му показва 2 неща. 하나는 큰 음녀가 받는 심판이고, едното е съда над голямата блудница. 또 하나는 큰 성 바벨론이 멸망받는 모습을 보여줘요. И второто, което му показва, е падението на Великия Вавилон. 음녀는 거짓 선지자, 거짓 종교를 말하는 것이고, Блудницата, това са лъжеучения, лъжерелигии. 큰 성 바벨론은 세계 정부와 적그리스도를 상징하는 것이에요. Вавилон е символ на световно правителство Антихриста. 이제 이 음녀가 금자를 들고 붉은빛 짐승을 탔다는 거예요. Блудницата е тази, която е облечена в мораво и съблазнява народите. 그리고 이 짐승, 적그리스도는 머리가 7개고 뿔이 10개라는 거예요. Тя е върху звяр, който има 7 глави и 10 рога. 이미 우리가 지난 시간에 다 봤어요. Вече го видяхме това. 그러니까
이 적그리스도 이 짐승은 어마어마한 권세를 가지자는 거예요. Какво означава това, че антихриста ще има голяма власт? 근데 놀랍게도 이 짐승 위에 음녀가 타고 놀고 있다는 거예요. Невероятното е, че върху звяра е блудницата. 그러니까 거짓 종교와 Тоест, 적그리스도가 서로 손을 잡았다는 거예요. фалшивите религии и антихриста, те ще действат заедно. 그래서 지금까지 인류 역사를 보면은 Това сме го виждали в човешката история. 거짓 종교와 권세자들이 손을 잡고 거룩한 성도들을 박해를 했어요. Винаги фалшиви учения са се обединявали с тоталитарна власт и са преследвали християните. 독재자들에 의해서 얼마나 많은 교회가 파괴되고 얼마나 많은 성도들이 죽었습니까? Колко църкви са били разрушени, колко вярващи са били убити. 그러면 기독교를 그렇게 박해했던 이 거짓 종교와 음녀는 누구일까요? Коя е тази блудница? Коя е тази фалшива религия, която е мъчила християните? 자, 17장 9절, 10절 같이 읽겠습니다. Нека да прочетем в 17 глава 9 네, стих. 자, Тук е нужен разум, който има мъдрост. 7 глави са 7 хълма, на които седи жената. Те са и 7 царе, от които 5 паднаха. Единият е сега, а другият още не е дошъл. И когато дойде, само малко трябва да остане. 로마는 일곱 언덕 위에 세워진 나라라고 해요. Казват, че Рим е построен на 7 хълма. 그리고 망한 5 나라가 나오는데 Тук се появяват 5 държави, които вече 애굽, 아수르, 바벨론, Египет, Асирия, Вавилон, 메데, 헬라입니다. Мидея и Гръцката империя. 이 5 나라는 망하고 지금 남아있는 한 나라가 바로 로마라는 거예요. 로마. И тази, която е останала сега, става въпрос за Рим. 근데 문제는 이 음녀가 타고 있는 붉은 짐승이에요. Проблемът е звяра, върху който е блудницата. 이 짐승은 모든 권세와 모든 두뇌의 집합체인데 바로 세계의 정부를 말하는 Той 것입니다. има разум, има мъдрост и може да управлява над целия свят. 이 세계 정부는 이미 만들어진 유엔을 말한다는 거예요. Вече имаме едно световно правителство, това е ООН. 유엔은 지금은 뭐 느슨하게 그렇게 운영하고 있지만 В момента те не управляват с така 어느 здраво. 때가 되면은 세계를 강하게 통치한다는 거예요. Когато ще има световно правителство, което ще управлява наистина с сила. 지금은 별로 그렇게 힘이 없어요. Сега ООН не е толкова. 그러나 때가 되면 강력한 통치를 가지고 전 세계 나라와 민족을 그렇게 다스리게. Но ще дойде време на световно правителство, което ще управлява целия свят и то с много строгост. 로마 카톨릭의 교황은 유엔의 등에 타고 전 세계 종교를 취하게 만들 것이고. И е възможно папата, който оглавява Римокатолическата църква, да се обедини с водача на световното правителство. 결국 종교 통합을 이루게 될 것이고. И да има обединяване на всички религии. 그 수장이 로마 교황이 되는 것이 아니에요. Но оглавяващият няма да е папата. 로마 카톨릭과 로마 교황 거짓 종교는 무너져요. 망해버려요. Тук пише, че голямата блудница, лъже религията, тя ще бъде съсипана. 그리고 음녀는 이용만 당하고 망해버리고. Тоест, блудницата, тя само ще бъде използвана и после ще бъде 종교 съсипана. 통합한 그 자리의 수장으로 적그리스도가 앉게 된다는 거예요. И властта обаче, която е завзета, ще бъде оглавявана от антихриста. 사도 요한 시대에는 로마 황제 숭배를 부추겼던 거짓 종교가 바로 음녀입니다. По времето на апостол Йоан, когато има гонение, римските императори са издигали идоли на себе си и това е било религията. 음녀의 뿌리는 바벨론 종교에서부터 시작됩니다. И всъщност това лъжеучение идва от вавилонските религии. 바벨론 종교는 온갖 잡신들을 섬기는 종교인데 Вавилонската религия, тя е поклонение на какви ли не божества. 그 바벨론 종교의 한 뿌리에서
황제 숭배가 만들어진 것이고 Едно от разклоненията на вавилонската религия е преклонение пред римския император. 그리고 황제 숭배 줄기에서 로마 가톨릭 교황 숭배가 이루어진 Но 것이에요. от поклонение към римския император се разклонява до поклонение пред папата. 그러니까 로마 바벨론 종교 황제 숭배 교황 숭배가 다 한 자리에서 다 그 자리에서 만들어지는 거예요. Тоест поклонението към императорите, поклонение към главата на Римокатолическата църква идва от вавилонската религия. 그리고 로마 바벨론 종교와 로마 가톨릭이 똑같다는 이유가 뭐냐면은 Къде се виждат приликите? 뿌리가 같다는 것은 어떻게 할 수 있냐면은 Как можем да видим, че имат един и същи корен? 바벨론 종교에도 온갖 잡신이 있듯이 로마 가톨릭도 온갖 잡신들을 섬긴다는 거예요. Както в вавилонската религия има поклонение пред какви ли не божества, така и в римокатолицизма се открива поклонение на 여러분요, 로마 가톨릭 하면요 얼마나 신이 많은 게 섬기는 신이 너무 많아요. Може да сте запознати, но в римокатолицизма има поклонение на какви ли не божества. 그리고 곁들여 보면은 뭐 하나님을 섬기는 것처럼 보이지만 실상은 마리아를 숭배하고 있고 수많은 잡신들을 숭배하고 Външно 있어요. все едно се покланят на Христос, обаче фокусът е Мария, поклонение на Мария и на други. 그래서 로마 가톨릭은 중세 7년 동안 예수의 정결을 가진 성도를 죽이는데 Когато римокатолиците са убивали християните, тези, които носят свидетелството на Исус Христос. И се твърди, че са убити 100 милиона християни. 근데 아무도 거기서 말하는 사람이 없어요. Но никой не го споменава. 신실한 성도, 예수 그리스도의 정도를 가진 성도들을 1억을 주겠다니까 이유를 했어요. 100 милиона души, които носят свидетелството на Исус Христос, са били убити в Европа. 근데 역사에서 싹 숨겨버리고 말하는 사람은 아무도 없다는 Но 거예요. това се крие в историята. 지금은 로마 가톨릭이 마치 평화의 사도인 양 그렇게 말하고 Сега те се представят за апостоли на мира 자기들의 과거를 철저하게 숨기고 и се 있어요. крият миналото. 어느 시대에 Във всяка една епоха го е имало това. 어리석은 왕들은 권력을 유지하기 위해서 거짓 종교를 이용하는 것이고 Глупави монарси, които са се обединявали с лъжерелигия, за да могат да закрепят властта си. 또 거짓 종교는 악한 권력을 붙잡고 항상 기독교를 받겠다는 거예요. А лъжерелигията винаги се е съюзявала с властта, за да гони изкривните християни. 지금도요. И сега се случва. 이스라엘 같은 В 종교는 исляма, например. 가톨릭은 손도 안 돼요. 기독교만 박해하지. Ислямистите, те не атакуват римокатолиците, те атакуват истински християни. 다음에 뭐 이슬람과 가톨릭이 어떤 관계인가에 대해서 설교할 시간이 있을 거예요. Може след време да видим каква точно е връзката между римокатолицизма и исляма. 자, 11절 같이 한번 읽겠어요. Нека да прочетем заедно 11 стих. И звярат, който беше и го няма, сам е 8, както и един от 7-те, и отива в погибел. И с 10 рога, които си видял, са 10 царе, които още не са получили царска власт, но получават власт като царе за 1 час, заедно с звяра. Те са едномислени и предават своята власт и сила на звяра. Те ще воюват срещу агнето и агнето ще ги победи, защото е господар на господарите и цар на царете. Също и тези, които са с него, са призвани, избрани и верни. Каза ми още, водите, които ти видя, там където седи блудницата, са народи и множества, и нации, и езици, и 10 рога, които ти видя. Те извярат, ще намразят блудницата и ще я направят пуста и гола, и ще изядат месата й, а нея ще изгорят с огън. Защото Бог сложи в сърцата им да извършат Неговата воля, като действат единомислено и предадат царствата си власт на звяра, докато се изпълнят Божиите думи.
И жената, която видя, е големият град, който царува над земните царе. 자, 큰성 바벨론이 가질 권세가 영원하지 않고 잠깐. Какво се казва тук? Че голямата власт на града Вавилон, тя няма да бъде до века, тя ще бъде за кратко. 반드시 Затова 멸망한다는 거야. и тя ще бъде съсипана. 옛날에는 이 큰성 바벨론은 이라크에 있는 Кой бил големият град? 1차 바벨론이고 Това е бил Вавилон, който се намира в днешен Ирак. 2차 바벨론은 로마 제국이고 Вторият Вавилон е Римската империя. 인류 역사의 마지막 바벨론은 확실하지 Не 않지만은 се знае къде ще бъде третия Вавилон или последния Вавилон. 워싱턴 DC가 될 수 있어요. Някой казва, че е Вашингтон. 왜냐면 유엔의 본부가 워싱턴에 있어요. Защото там се намира централата на ООН. 아니면 미국 연합일 수도 있고 유럽 연합일 수 있다는 거예요. Този последен Вавилон може да е Европейския съюз, може да е Щатите, обединени. 그리고 어떤 나라가 세계 정부의 권세를 잡을지 우리가 아직은 잘 몰라. Не знаем все още коя ще бъде тази държава, която ще държи световно правителство. 현재로서는 В момента 미국 연합이나 най-силно 유럽 연합이 세계 정부를 장악할 수 있어요. Европейския съюз и щатите, евентуално те могат да поемат контрол над световно управление. 그래서 이 세계 정부가 억력, 거짓 정권을 실컷 이용하고 결국 죽여버린다. Това световно правителство ще се възползва от блудницата, от лъжерелигията и след това ще отритне. 그래서 로마 카톨릭은 가장 먼저 멸망을 당해요. Така че, ако това е римокатолицизма, първи той ще бъде съсипан. 자, 이 그림은 뭐 피터 브루겔이란 화가가 그린 바벨탑인데. Може да видим вляво една картина на Питер Брубел, който представя Вавилонската кула. 바벨탑을 쌓다가 중간에 포기한 그런 그림이에요. Показва как е започнал строеж на Вавилонската кула, но стига само до някъде. 그런데 유럽의 국회의사당에 건물을 지을 때 이 바벨탑을 보고 그대로 그렇게 지었다는 거예요. Когато в Европа се прави сградата на Европейския съюз, тя много наподобява тази картина. 그러면 유럽의 연합의 통치자들의 생각이 어떤 생각을 갖고 있는가를 알 수가 있는 것이죠. И просто по тази сграда можем да видим как мислят управляващите Европейския съюз. 유럽에서 바벨론의 영광을 재현해 보고 싶어하는 그런 욕망들이 있다는 거예요. Явно те имат въжделенията да възстановят Европейския съюз, той да бъде Вавилон. 그리고 유럽 연합을 마지막 바벨론으로 만들고 싶어하는 그런 욕망이 있는 것이죠. Тази сграда изразява желанието Европа да процъфтява като Вавилон. 마치 이라크의 독재자 후세인이 그렇게 하다가 망한 것처럼. Но Садам Хюсеин също е имал желание да властва, но той се провали. 만약 유럽이 마지막 바벨론이라면 후세인처럼 망하게 될 거예요. Ако Европейския съюз е последния Вавилон, и той също ще се провали, също като Садам Хюсеин. 자, 18장. Нека да видим 18 глава. 1절 3절 하시죠. От 1 до 3. След това видях друг ангел, който слизаше от небето и имаше голяма власт, и земята се осветли от неговата слава. Той извика със силен глас и каза: падна Вавилон, великата блудница, и стана жилище на демони, затвор на всякакъв нечист дух и затвор на всякаква нечиста и омразна птица, защото всички нации пиха от виното на гнева на нейното блудстване, и земните царе блудстваха с нея, и земните търговци се обогатиха от могъществото на нейния разкош. 무너졌도다, 큰 성 바벨론이여. Тук се казва: падна великия Вавилон. 그러니까 세계 정부 666 큰 성 바벨론 마지막 적거리 수도가 반드시 멸망을 하는데. Какво означава това, че световното правителство, антихриста, звяра, всички те ще се провалят? 무너졌다고 각오해야
대구로 말하고 있다는 거예요. Това е в минало време. Падна. 지금 요한이 2000년 후에나 일어날 일을 지금 계시로 보고 있는데 Йоан вижда като пророчество, неща, които ще се случат хилядолетия след него. 얼마나 확신했으면 무너졌다. И той го вижда с очите си и е уверен и казва, падна. 무너질 것이다. 그게 아니에요. 무너졌다는 거예요. Не казва, ще падне, а падна. Край. 왜 이 강력한 마지막 바벨론 나라가 무너지느냐? Защо пада този 이유가 있어요, 이유가. Вавилон? Каква е причината? 귀신의 처소와 각종 더러운 영과 각종 음행과 가증한 것이 한 곳에 다 모인다는 거야. Заради нечистите духове, заради всяка нечистота и омраза и блудстване. 그래서 망하는 거예요. 그래서 그냥 망하는 것이 아니에요. 이유가 있어요. Има причина за падението, не е просто така. 그리고 이 적그리스도 나라가 어떤 나라냐 하면은 Каква ще е държавата, управлявана от Антихриста? 돈이 가장 많고 Там ще има богатство, 가장 강한 힘을 ще 가지고 има могъщество 가장 사치한 나라라는 거예요. и разкош. 그래서 망하는 거예요. И за това ще падне. 그럼 그런 나라가 어떤 나라인가? 현재 В момента, коя държава наподобява това? 세계에서 가장 강한 나라, Коя, 가장 돈이 많아, коя е най-силната 가장 държава, 사치해. която е най-богата, могъща и разкошна? 그 나라 어디? Съединените американски щати. САЩ. 자, 4절부터 같이 От 4 стих да видим. четыре. И чух друг глас от небето, който казваше: излезте от нея, народе мой, за да не участвате в греховете й и да не споделите язвите й, защото греховете й стигнаха до небето и Бог си спомни нейните беззакония. Отплатете й това, което и тя е отплатила. Да, отплатете й двойно на делата й. Почерпете й двойно с чашата, с която тя е черпила. Толкова мъка и печал й дайте, колкото се е прославила и живяла разкошно, защото в сърцето си казва: седя като царица и не съм вдовица и печал няма да видя. Затова язвите й ще дойдат в един ден, смърт, печал и глад, и тя ще бъде изгорена с огън, защото могъщ е Господ Бог, който я съди. 만약 이런 바벨론에서 살면서 일하고 있다면 Ако някой живее и работи в този Вавилон, 빨리 망설이지 말고 나와라는 거예요. бързо трябва да напусне. 아무리 높은 자리, 좋은 자리에 많은 돈을 주어도 다 버리고 나와라는 거예요. Колкото и на висока позиция да е и да получава много пари, трябва да избяга. 그런 자리에 계속 남아있으면 같이 죄를 짓게 되는 것이고 Ще се грешава заедно с останалите. 그 멸망할 때 뭐 혼자만 살아났으니까 아니죠. 다 같이 망하는 거죠. И ако остане, ще погине не само той, ами всички. 그럼 어떤 나라가 가장 돈이 많고 가장 사치하고 И така, коя е държавата в момента, която е най-силна, могъща и разкошна? 또 가장 힘이 있고 가장 과학이 발달한 나라가 어떤 나라느냐? И къде е най-развита науката? 미국일 수 있고 Тази държава може да се 유럽연합일 수 щати, 있고 може да е Европейския съюз. 다른 나라는 볼 것도 없어요. В момента за други държави не са в картинката. Щатите са. 문제는 하루 동안의 재앙이 임하는데 Какво ще се случи? Ще има бедствие над тази държава. 한 번에 불이 나서 다 Ще има 멸망하는 거예요. който ще пояде всичко. 마치 소돔과 고모라를 불살라서 사라지듯이 그렇게 사라지고 만다. Както става с Содом и Гомор, които погиват за него. 그러니까 소돔과 고모라 멸망하는 것이 그냥 남의 일이 아니라는 거예요. Така че това, което се е случило с Содом и Гомор, това не се отнася до някой друг. 자, 그러면 이 마지막 바벨론이 Последния Вавилон. 자, 멸망을 받는데 Той ще бъде унищожен. 자, 9절부터 보면은 Ако видим от 9 стих, 그 뒷부분에 보면 상품이 있어, 상품. има толкова много стоки. 금과 은과 보석과 진주와 세마포와
뭐야 빨리. Злато, сребро, скъпоценни камъни, бисери, висон, 쭉 пурпур, 읽어주세요. коприни, червен плат и всякакво благоуханно дърво и всякакви изделия от слонова кост и всякакви изделия от скъпоценно дърво и от бронз, от желязо и от мрамор и канела, аромати, тамян, миро и ливан, вино и маслинено масло, чисто брашно и пшеница, добитък и овце, коне, колесници и роби и човешки души. 그러니까 전 세계 국가들의 큰 성 바벨론과 거래하는 물품이 한 40가지가 나와 있는데 Около 40 стоки са, които се търгуват с този велик Вавилон. 얼마나 나라가 영적으로 타락했는지 Но тази държава е толкова духовно 사람의 покварена, 영혼도 거래한다는 거야. 사람의 че 영혼. тя търгува и с човешки души. 도대체 무슨 말인지 잘 이해는 안 되지만 자고로 사람의 영혼도 거래를 한대요. Може не го разбираме много добре, но това ще е държава, която ще търгува с човешки души. 그렇게 세계의 모든 돈과 사치한 물건 모든 것 다 가진 나라, 다 거래하는 Тази държава 나라는 ще има пари, ще има разкош. 현재로서 미국밖에 없다는 거예요. В момента това са щатите. 그래서 우리가 볼 때 미국 전화가 망할까? 절대로 안 망할 것처럼 보이잖아요. На нас ни се струва, че една толкова силна държава никога няма да изчезне. 우리가 미국을 부를 때는 아메리카로 В 부르고 Европа името на Америка, на 한국에서는 щатите е Америка. 아름다운 나라라고 불러요. На корейски обаче името на страната означава красива държава. 정말 미국은 아름다운 나라고 풍족한 Това наистина е красива. Наистина 없는 богата 것이 държава. 없어. всякакви природни богатства. 또 너무 미국은 많은 것을 가졌는데 자기 나라 것은 안 쓰고 남의 그 나라 것을 갖다 씁니다. И въпреки, че те имат всичко, те си внасят стоки откъде ли не и ги използват. 그러니까 아시아 공장에서 다 만들어서 다 미국으로 가는 거예요. 미국으로. И всички заводи в Азия работят за щатите. 그래서 현재로서는 어떤 나라도 미국보다 강할 수 없고 В момента това е силната държава. Няма по-. 미국은 절대로 망하지 않을 것처럼 보여요. И на нас ни се струва, че силна държава, власт имаща, няма никога да се провали, да падне. 뭐 러시아는 이미 국가 Но 세태에서 сме го виждали в 미국과 싸울 수 историята. 없는 상태이고 Руската империя, тя се проваля, тя не може повече да се... 요즘에 이제 중국이 좀 강해졌다고 하지만은 Китай набира сила. 중국이 태평양을 건너서 미국과 싸울 이유도 없지요. Обаче пак не се... Китай не прекусява Тихия океан 그럼 미국이 어떻게 да 망하느냐? се бие с щатите. Добре, как ще погине една силна държава? 어떤 사람이 미국이 망하면 어떻게 망하느냐라는 영화를 만들었어. Има филми, които представят разрушаването на щатите. 그 영화 제목이 이런 제목을 모르고 엘로스톤을 배경 하산 Има един филм, 엘로스톤 Йелоустон, 그 하산을 배경으로 만든 영화인데 за вулкан, който избухва на Йелоустон. 이 엘로스톤이 얼마나 크냐면은 여기 소피아 오브라스 전체 크기만 И този вулкан, кратера му е колкото цялата София. 저건 이제 일부분을 보여주는 거예요. Не е само една част от него. 이 엘로스톤 하산이 И филмът 만약 폭발을 하게 된다면 казва как ако избухне вулкан на Йелоустон, 지구가 한 바퀴 팍 돌아버릴 수 있다는 거예요. може това да доведе до още едно завъртане на Земята. 마치 바람 가득 찬 풍선에 구멍이 나면 바람이 빠지면서 풍선이 팍 돌아버리듯이 И това е както от един балон, който е пълен с въздух и като го продупчеш изведнъж той почва да лети. 이 엘로스톤 하산이 폭발하면 미국이 돌아서 남미국이 될 수 있다. 남미국이. Ако на Йелоустон изригне вулкана, то тогава ще се размести територията на щатите и тя ще стане Южния полюс. 내 이야기 아니고 영화에 그렇게 나와 있어요. Във филма така се представя. 그러니까 미국이 망하면 그만밖에 없다 그 말이에요. И филма настоява на това, че единственият начин щатите сега да загинат е ако има някакъв катаклизъм. 얼마나 그 하산 지역 그 엘로스톤의 그 하산이 큰지 만약 미국이 망하면 이것이 터져서 망한다는 거야. И казват, нали, това е начинът щатите да загинат като изригне вулкана на Йелоустон. 세계에서 가장 강하고
가장 사치하고 가장 돈이 많고 Какъв е извода? Че всяка държава, която е могъща, силна, разкошна, 가장 발달해서 가장 아름다운 나라 развита, прекрасна, 그런 강력한 세계 정부가 현재로서는 това велико управление ще се провали. 거기서 짐승의 정부 적그리스도가 Не. 나타나요. И точно от това, от тази силна държава ще бъде антихриста. 현재로서는 그렇다는 것이지 В момента, това е ситуацията. 앞으로 더 살아봐야 알겠죠. 더 가봐야 След време ще видим коя в момента са щатите, коя държава ще 유럽 бъде. 연합이 미국보다 더 강해진다면 Ако 그렇게 Европейския съюз 유럽이 될 수 있겠죠. стане по-силен от щатите, естествено Европейския съюз ще бъде последния Вавилон. 그래서 이제 유럽이 이렇게 부자 아니 마지막 И 바빌론이 така, последния Вавилон 부자인데 ще бъде богат и разкошен. 그 사치로 이제 꾸미는 그 부를 가지고 꾸미는 내용이 14절부터 쭉 나와요. От 14 стих виждаме всеки разкош, който е 이제 다 설명할 시간이 없고 но няма смисъл да го 끝에 повтаряме. 보면 Към края. 끝에 한번 보세요. 집에서 한번 꼭 읽어보세요. Да, прочетете ги тези стихове вкъщи, обязателно. 너희 상인들은 땅의 왕족들이라 내 복수를 말미암아 만국이 미혹되었다고 말하고 있어요. Тук пише, защото твоите търговци бяха големците на земята, защото чрез твоите чародейства бяха измамени всичките народи. 쉽게 말하면 일로 마지막 바벨론이 Тоест, сказано с други думи, последния Вавилон в края на човешката история. 망하기 전에 Преди да 복수, 점을 친다는 거예요. 점을. той ще извършва чародейства. 그래서 만국을 속인다는 거예요. 전 세계나라를 속인다는 거예요. Какво означава? Магии, с които ще заблуждават целия свят. 그러면 세상을 미혹하는 마지막 바벨론의 그 점술이 무엇일까? Какво ще бъде тази заблуда, която ще всява сред всички? 앞으로 미래 시대에 В бъдещето. 역사 인류를 미혹하는 점술이 있다면 그것은 Ако има някаква измама, която да тлъсне по целия свят, AI 슈퍼컴퓨터라는 거야. това е от суперкомпютър с изкуствен интелект. 지금 시대가 AI 시대가 됐어요. Ние много вървим към такова време. Сега сме... 뭐든지 AI한테 물어보면 다 AI가 대답해 줍니다. Всичко, каквото попитаме изкуствен интелект, и той ни отговаря. 지금은요, 의사가 갈수록 의사가 필요 없는 시대가 돼요. Настъпва време, когато няма да има нужда от лекари. 아파서 병원 찾아가면 AI가 어디다 다 진단해가 AI가 다 대답해 준다니까요. Дори като се напишеш симптомите в интернет и веднага ти излиза и рецепта. 그리고 현재 직업의 80%는 AI로 다 대체되는 그런 시대가 빠르게 온다는 거예요. Много бързо ще дойде време, когато 80% от професиите ще изчезнат, заместени от изкуствен интелект. 그래서 지금 시대는요, 옆에 사람들 잘 안 물어봐. 다 AI한테 핸드폰 들고 다 그게 물어보지. Сега сме на такъв етап, че като имаме някакъв въпрос, ние не питаме човека до нас, ами все си държим телефон и питаме в него. 그러니까 전 세계를 미혹하는 점술이 AI 슈퍼컴퓨터 시대가 다가오고 있다는 거야. идва на такова време, когато изкуственият интелект ще мами народите. 그런데 그런 시대가 다가오면 가장 크게 고난을 당한 사람이 누구냐? И кои най-много ще пострадат в такова време? AI로 인해서 우리 교회와 크리스찬들이 가장 먼저 죽임을 당한다는 거야. Църквата и християните, те първи ще бъдат. 좋아할 거 하나도 없어요. Нищо добро не 그런 ги 시대가 чака. 빠를수록 AI에 의해서 기독교인들을 가장 먼저 순교하는 시대가 온다는 거예요. Ще дойде време, когато ние, християните, ще страдаме. 자, 그런 시대가 오면 정말이야. Така че, когато настъпи това време, нека да сме наясно. И 그래서 до края на света. 이게 마지막 바벨론에 의해서 마지막 바벨론 만약 미국이라면 Ако последния Вавилон са щатите, AI 슈퍼컴퓨터 다 미국에서 만들잖아요. 다 장악하고 있잖아요. ами те държат заводите за суперкомпютър, за изкуствен интелект. 미국이 전
세계 정부를 다 가지고 있고 Те имат възможността да създадат световно правителство. 그래서 그런 시대가 오면 그 시대에서 기독교인들이 가장 먼저 Дойде ли 박해와 времето 순교를 на антихриста, на световно правителство, първите, които ще умрат, са християните. 그 시간이 3년 6개월 И това, 금방 지나가는 시간인데 това време обаче ще бъде кратко. 그 대환란할 때 헬란이 끝나자마자 적그리스도 края на голямата скръп. 마지막 발매도 멸망 Тогава ще бъде стринат и Великия Вавилон. 음료 정교도 그때 망하는 것이고 Ще загине и блудницата. 마지막 바벨론도 그때 다 망하는 것이고 Великият последен Вавилон и той ще бъде разрушен. 그리고 하나님의 이름을 말하는 성도들은 다 휴거되어 브리스키 유리바다 건너편으로 가는 것이고 Но тези, които са получили знака на белега на Христос, те ще бъдат отвъд стъкленото море смесено с огън. 그래서 이제 18장에서 마지막 성 바벨론이 И така, 18 глава ни представя падането на Великия Вавилон. 이제 세상 나라가 다 망했기 때문에 이제 19장부터는 И след като вече 예수님이 земята е съсипана, 재림하시에요. 19 след като световните народи са съсипани, от 19 глава ни се представя как идва Исус Христос. 그때 휴거된 성도들과 함께 이 땅에 재림해서 천정왕국으로 들어가는 거예요. Как той идва на земята с грабнатите вярващи и основава хилядолетното царство. 그래서 다음 시간에는 Но следващия път ще разгледаме вече 예수님의 재림과 천년왕국 그리고 идването на Исус, 마지막 хилядолетното царство 심판에 대해서 и последния съд. 마지막은 끝이에요. Следващия път приключваме. 할렐루야. 예, 다음 시간이 끝이기 때문에 가설을 следващия 싹 път е последния. 이렇게 훑어본 거예요. Така че ще направим резюме на всичко до. 요한계시 그런 식으로 기록이 되어 있다 그 말이에요. Това е всъщност краят е и резюме на всичко до тук. 이렇게 들으니까 어떻게 이해가 잘 되죠? Добре, като го чухте, вие разбираемо, нали? 그래요. 여러분들도 누구를 만나든지 요한계시록 설교할 수 Така че 있습니다. ще можете дори да го проповядвате на всеки. 그래서 이 세상 사람들이 우리 크리스찬들이 미혹되지 않도록 우리가 서로 도와줘야. Нека да си помагаме един на друг, ние християните да не бъдем измамени. 다음 시간에는 한 번도 여러분들이 듣지 못한 천년왕국에 대해서 이야기를 합니다. Следващия път ще говорим за хилядолетното царство, може би не сте го слушали. 여러분도 한 번도 못 들어봐서 천년왕국이 뭐지? 천년왕국이 있다는 것을 아는데 Може би, да, чували сте за милениума, но едва ли сте го изучавали. 그래서 이 천년왕국도 사실 구약 성경에 다 기록되어 있지. Но това също се появява в Стария Завет. 구약 성경을 모르면 천년왕국이 뭐가 뭔지도 하나. Ако ние не познаваме Стария Завет, няма да имаме разбиране за това какво е хилядолетното царство. 그래서 기독교가 전 동안 구약을 모르다 보니까 천년왕국에 대해서 전혀 말하지 И 못했어요. ние не сме го разбирали, защото не сме познавали Стария Завет. 부끄럽지만 사실이에요. Да, за съжаление. 그래서 다음 주 마지막 시간에 така, следващата 은혜 받고 седмица 힘을 얻어야 되겠습니다. ще ни бъде последния час откровение на Йоан и ще бъде много благодатно време. 아멘. 자, 기도하겠어요. Нека се помолим. 하나님 감사합니다. Благодарим ти, Господи. 하나님께서 예수 그리스도의 증거를 가진 성도들에게는 끝까지 보호하시고 Ти, Господи, ти си пазил до край тези, които са те следвали. 또 휴거되어 브리스킨 유를 바다에서 주님을 만나는 그 놀라운 영광의 광경을 보게 되었습니다. И ние видяхме колко е славно тези вярващи, които са възкръснали или които са грабнати, са отвъд стъкленото море. 마지막 때 어떤 환난과 고난이 와도 우리가 믿음을 버리지 않게 하여 주시고 Молим те, Господи, каквито и трудности, гонения и бедствия да дойдат в живота ни, ние да не престъпваме вярата си. 하나님에 있을 영광을 바라보며 다 믿음의
승리자들 되게 하여 주시옵소서. Направи ни победители във вярата, като гледаме на славата, която ни предстои. 세상을 따라가지 않게 하여 주시고 Помогни ни да не следваме този свят. 아멘. 더러운 귀신의 영을 쫓아가지 않게 하여 주시고 Да не следваме измамни духове. 아멘. 항상 진리를 따라 사는 거룩한 성도들로 변화시켜 Но 주시옵소서. да бъдем святи и да следваме винаги истината. 어떠한 시험도 이겨낼 수 있도록 우리에게 성령의 충만함으로 무장시켜 주시옵소서. Ние да побеждаваме всяка хитрост на лукавия и затова изпълнени със Святия Дух. 아멘. 우리에게 더더 기름 부어 주시옵시고 Помажи ни още повече, Господи. 아멘. 우리에게 새 힘을 주시옵시고 Дай ни нова сила. 아멘. 속지 않도록 바른 지혜를 주시옵소서. Давай ни мъдрост да не бъдем измамени. 아멘. 마지막 때 우리 모두가 다 예수 안에서 승리하는 멋진 성도들 되게 하여 В 주시옵소서. това последно време дай ни да бъдем победители. 아멘. 감사함 예수님 이름으로 Благодаря 기도드립니다. ти, моля се в името на Исус. 아멘. 아멘. Амин. 우리